Сега от Пловдив сега към световната сензация в медицината беше съобщено за втори случай в света на излекуван носител на ХИВ вируса. Човек е имал друго заболяване, имал е лимфом, рак, наложило се да му се трансплантира костен мозък. Това е извършено и оказва се, ключово е явно и какъв е донора, към момента се води за излекуван, спрени са лекарствата, които е взимало за СПИН. Дали това е пълно излекуване, дали това е някаква панацея или чудо, ще коментираме след малко и с специалист в студиото. Да, от 18 месеца е в ремисия този пациент, докато е лекувал нещо друго, е излекувал СПИН. Нелечима болест. Така излиза. Да видим мнението на специалистите, събрано сега в един репортаж и продължаваме с разговор. Над 35 милиона души са жертвите на СПИН само за няколко десетилетия, а още толкова живеят с болестта. Тимати е един от тях допреди 12 години, когато става известен като берлинският пациент, първият излекуван с тази диагноза. Моят случай, моята история е доказателство, че ХИВ може да бъде лекуван. Надеждата е жива, а спасението е на хоризонта. 10 години той не приема антиретровирусна терапия и не е открит вирус в кръвта му. Спасението вече е факт и за друг ХИВ позитивен. Общото при двамата е, че имат злокачествено заболяване на кръвта, заради което се наложила костно-мозъчна трансплантация. То при тази трансплантация са влети клетки с една генетична мутация. На практика новите клетки нямат рецептор, с който да се свържи ХИВ вирус. Приблизително 1%, 1 от 100 човека има вроден такъв генетичен имунитет. Тези хора биха могли да бъдат използвани за донори. Естествено, в редки случаи това няма как да стане масова практика. Генетиците правят аналогия и с китайските ГМО бебета от преди няколко месеца. Твърди се, че гените им са били променени, така че да са резистентни към ХИВ вируса. Тези случаи до голяма степен се припокриват. И въпреки, че берлинският и лондонският пациент са придобили подобен имунитет от донорите си, медиците все още са скептични за дългосрочния ефект от метода. Но все пак са минали 18 месеца, което смятам, че не е достатъчен период, за да се твърди напълно, че пациента е излекуван. Има неуспешни опити в щатите, така наречените бостонски пациенти, при които тази терапия не е проработила. Междувременно лекарите напомнят, че дори с традиционната терапия ХИВ вече не е животозастрашаваща диагноза. Това е хронично заболяване и продължителността на живота им не се различава съществено от тази на хората без ХИВ инфекция. У нас пациентите с ХИВ, регистрирани от 1987 до сега, са над 3000 души. Всяка година обаче броят на новооткритите случаи постепенно расте, отчитат лекарите. С доцент Ивайло Еленков от инфекциозна болница. Добро утро и добре дошли. Изгледахме видеото. Добро. Вие внесете много важно уточнение, че при първия случай, известният американски пациент, той е имал онкологично заболяване следствие трансплантация на костен мозък, е излекувано и онкологичното изпина. А за лондонския пациент, новия, вчерашния случай, нещата не са такива, каквито се съобщават. Да, а какви? Общо взето не се коментира неговата предистория. Коментира се само факта, че той е получил костно-мозъчна трансплантация от донори, които имат съответната мутация на 32-я алел от хромозомата, отговорна за производството на съответно. Тоест не е сигурно дали е бил лекуван от онкологично заболяване или тази трансплантация е точно за да излекува СПИН. Точно и целенасочено да се излекува ХИВ инфекцията. Разбирам обаче, че той е 36-я примерно пациент, на който е направена такава трансплантация и който реагира по този начин. Опитите продължават и това. И в близко бъдеще все повече ще се появяват такива успешни случаи, защото подходите към крайната цел, радикалното излекуване от ХИВ инфекцията, е всъщност верою на цялата медицинска наука, която 30 години претърпява най-бурното си развитие в тази област. И терапията на ХИВ инфекцията може да се раздели формално на две епохи. Едната от 1986 година с изнамирането на първият антиретровирусен медикамент азидотимидина и края на 90-те години, когато най-сетне се установи, че е необходимо да се прилага комбинирана терапия, съдържаща най-малко 3 медикамента.
Това сега ново ли е? Всъщност, това ключа ли е трансплантацията на костен мозък от подходящия донор ли е ключа към излекуването на спин и върху подобряването на това ли ще се работи? Или това не е ключа 100% според вас? Това не е панацеята. Това е един от подходите, който за сега, както вие споменахте, е опитван многократно при много пациенти, но се появява една интересна периодичност. През 6 години се получава положителен резултат. Случайност ли е това? Вероятно, да. Не може нещо да. Друго е повтарящото се, не годината. Ами повтарящо се е постоянството в тази насока. Но далече трансплантацията на подходящия костен мозък, нали, с съответните биологични свойства, не е единственият начин. Успоредно с това се използват и се апробират още около, не мога да изброя колко, но десетки подхода, които... Това лечение, което ще бъде избрано, всичките подходи, които се упражняват заедно, зависят от стадия, зависят от индивидуални характеристики и други придружаващи заболявания на пациента, от късмета, от какво зависи. В смисъл, примерно, имате един коктейл от лекарства, който може да се забърка, така съвсем елементарно казано, от няколко опита, които могат да бъдат направени. Как разбирате кой да приложите, за да опитате да излекувате един пациент? От какво ще се водят? Сега, целта на лекуването е постигане на трайна вирусологична супресия. Т.е. да потиснем репликацията на вируса в периферното кръвообращение, така, щото той да стане практически безопасен за хората, с които контактува по съответния начин. Много ниски нива. Това се нарича функционално излекуване. Ето такъв е случая в момента. Пациента е третиран дълго след... Преди 3 години е претърпял костно-мозъчната трансплантация, а преди 18 месеца, година и половина, е прекратена неговата антиретровирусна терапия. Това значи ли, че вече няма нужда да приема лекарства или има още дълъг? От тогава до сега състоянието се квалифицира като ремисия. Дори изследователски екип и хората, които са го осъществили на практика, още се въздържат от становище, че това е пълно излекуване. А както при рака ли трябва да минат 5 години, за да се каже успеваемост? Не може да се определи още точната дата. Единственият до сега категоричен пример е Тимати Браун, който 2007 година е претърпял първия случай и към момента това са вече 11-12 години, които не се открива. У нас така трансплантация може ли да се прави? Точно такава, която е довела до този... Тук нещата опират вече до мнението на специалисти от хематологичния бранш, от съвсем друга специалност, но... Тежка интервенция. Искам да попитам доцент Еленков в всички тези експериментални лечения, с които вие следите без съмнение много внимателно. А каква роля изиграва психиката на пациента? Изглежда заболяване, което не може да се контролира с психиката. Когато става въпрос за кръвта, някакси си мислим, нали, не е въпрос на автосугестия. Обаче важно ли е това? Абсолютно определящо крайния изход. Пациента трябва да повярва, че ще има положителен изход от това начинание, което се захваща. Втория етап от терапията, понеже споменах за първия, т.е. тя завършва с дефинирането на високоактивната антиретровирусна терапия, комбинираната терапия, която е задължителна да се води и чрез която се постига функционалното излекуване на пациента. Висок процент от нашите пациенти в България категорично мога да твърдя, че са функционално излекувани. За колко човека говорите? Говоря за не по-малко от 5-600 души. Нивата на вируса, тази репликация е намалена до такава степен, че те са функционално излекувани. Точно така. Това какъв процент е от лекуващите се? Да... Около 75%. С тези познати методи, които описахте до момента? С стандартното
класическо антиретровирусно медикаментозно лечение. А това какво значи, че вируса по някакъв начин се развива, умощава се като цяло или че тази терапия просто наистина... Кога заработи тя така толкова добре? След 2000-та година, когато се установи, че е необходимо поне комбинация от три съставки на терапевтичния режим, за да бъде той ефективен. Терапията трябва първо да бъде високо ефективна, т.е. в определени срокове от време да постигне максимална вирусна супресия. Т.е. вируса да не се на открива. Много ниски нива. Да, така. А тези хора в каква степен в общуването, нека да го кажем отново, защото имаше дълго години стигма, всички болни от спини, се обясняваше как няма никакъв проблем да се здрависваш, да говориш в ежедневието, да приемаш такъв човек, но така или иначе хората не се отърсват от страхове при такива заболявания. Вероятността да заразиш хора в ежедневната си дейност, нека да кажем пак каква е. Никаква. При нормалния режим на битов контакт, дори на малко по-приближен, по-интимен, в семейството, между роднини, не носи абсолютно никакъв риск. Стои ли страха обаче? Страхът за нещастие стои не само сред обществото, но и сред медицинските кръгове. И сред самите лекари и сестри? Стигмата в България е още в пълната си сила. С малки изключения медицински специалисти се вземат да помагат, защото това е един мултидисциплинарен проблем. Той не е проблем само на инфектологията. Живия пациент боледува от всичко. Разбира се. Ние го лекуваме от живото застрашаващо състояние. Довеждаме го до положение той да се чувства нормално в обществото, но той боледува от всичко. Може му се наложи което... да го оперират от нещо, трябва да се съгласи екип. Нали така? Сега става пожелание. Абсолютно. Ето това е сериозен проблем за българското здравеопазване и той скоро няма да се разреши, като не приеме всеки специалист от всяка медицинска специалност проблема като свой. Да. Доцент Еленков, кажете накрая колко са болните у нас в момента и колко предполагате, че са онези болни, които не са регистрирани официално? Сега, има различни статистически методи, които в началото на 90-те години у нас предвиждаха много стръмно покачване, епидемичен взрив едва ли не, така както това се наблюдаваше в Румъния, в Украина. Украина много. В Беларус, в Русия и някои други така близки до наши географски регион държави. Това у нас не се случи. У нас инфекцията, епидемията се развива по западноевропейски маниер. Съотношението на рисковите групи се промени коренно през последните 10 години. С... Да. А колко са болните в момента? Около 3050, да кажем. Официално. Това са броя на регистрираните официално случаи, но трябва да си има предвид, че около една трета от тях са починали. Разбрах ви. Много ви благодарим за тези разяснения, които дадохте. Има надежда и в момента лечението е такова, че помага на много хора да живеят, да имат добро качество на живот. Около 70% от тези, които се лекуват у нас. Това е много сериозно. Доцент Ивайло Еленков от инфекциозна болница ни беше на гости. След малко в студиото Мария Илиева предизвика страхотен фурор с превъплъщението си на Софи Маринова в като две капки вода. След малко продължаваме.